Добре, така сте пръста се качи. Аз пръста се си. Здравейте, колеги, имаме кворум и откривам заседанието на Общинския съвет. Предлагам да протече при следния дневен ред. Първа точка – годишен отчет за изпълнение на програмата за управление на община Волчедръм за мандат 2023-2027 година през изминалата 2025 година. Докладва секретарят на община госпожа Салова. Втора точка – отчет за изпълнение на актовете на Общински съвет за периода от 1.7.2021 година до 31.12.2025 година. Докладва отново Салова. Трета точка – определяне представител на община Волчедръм за участие в редовно общо събрание на акционерите на многопрофилна болница за активно лечение д-р Стамен Илиев АД, град Монтана. Вносител съм аз. Четвърта точка – изменение на решение номер 26, протокол номер 4 от 25 януари 2024 година относно размера на възнаграждението на общинските съветници на община Волчедръм. Докладва председател на Общински съвет. Пета точка – утвърждаване на спортен календар на община Волчедръм за 2026 година. Докладва Николова. Шеста – приемане на решение за отдаване под наем на общински имоти, частна общинска собственост, представляващи земеделски земи с начин на трайно ползване, нива, лозе и зеленчукова култура, землищата на община Волчедръм, град Волчедръм, село Ботево, село Базовец, село Горни Сибър, село Владиран, село Игнатово, село Мокреш, село Разград, село Сетимлици и село Черни бряг. Докладва Захариева. Седма точка – промяна вида на собствеността на общински имот, представляващ масивна едноетажна сграда, поземлен имот с идентификатор 501-266, за който е образувано УПИ-9, квартал 13 по плана на село Долни Цибър от публична общинска собственост, частна общинска собственост, поради отпаднала необходимост от използването му по предназначение. Отново докладва Захариева. И осма точка – обсъждане на други въпроси. Някакви предложения по дневния ред имате. Който е съгласен с така предложения дневен ред, може да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Преминаваме към първа точка. Тя е докладна записка от кмета на община Волчедръм относно годишен отчет за изпълнение на програмата за управление на община Волчедръм за мандат 2023-2027 година през изминалата 25. Материалът е раздаден предварително. Дейността на общината е доста разнообразна и голяма по обем, но доколкото може в доклад да бъде обяснено и накратко описана дейността, тя е изложена в материала. Това е в изпълнение задълженията на кмета на община съгласно Закона за местно самоуправление и местната администрация. Нямам какво да кажа, не са постъпвали въпроси. Благодаря. Имате думата, колеги. Знаете, че в началото на всяка година се приема като отчет за дейността. Има ли нещо по програмата? И изпълнението? Няма. Предлагам Общински съвет Волчедръм да вземе следното решение. Първо, приема годишен отчет за изпълнение на програмата за управление на община Волчедръм за мандат 23-27 година през изминалата 25 година съгласно приложението. Второ, възлага на кмета на общината годишния отчет за изпълнението на програмата за управление на община Волчедръм за мандат 2023-2027 година през изминалата 2025 година да бъде публикуван на официалната страница на община Волчедръм на интернет адреса на общината, който е съгласен, може да гласува. Против? Един. Въздържали се? Няма. Отрицателния вод. Отрицателния вод, благодаря господин председател. По-скоро взимам отрицателен вод от гледна точка на това да кажа няколко думи. По общини програмата си на кмета, добра или лоша,
ще си покаже с времето как се изпълнява и какво се случва. Просто искам да кажа, че от днешното заседание нататък, в знак на протест, повече няма да задавам въпроси. Ще гласувам само въздържал се. В продължение на няколко заседания да видим пък как ще се развиват събитията по този начин. Благодаря. Благодаря. Това е право на всеки. Лично право. Преминаваме към втора точка от дневния ред. Докладна записка от кмета на община Вълчи дръм относно отчет за изпълнението на актовете на Общински съвет Вълчи дръм за периода 1.07.25 година до 31.12.25 година. Отново, благодаря. Отново материал, който е в изпълнение задължения по закона за местното самоуправление и местната администрация. Периода, както казах, от 1.07 до 31 декември 2025 година. Описани са по решение, представям предварително материал, не са постъпвали въпроси. Благодаря. Имате думата, колеги. Има ли нещо по отчета за изпълнението на актовете? Няма. Няма. Предлагам на Общински съвет Вълчи дръм да вземе следното решение. Първо, приема за сведение отчет за изпълнение на актовете на Общински съвет Вълчи дръм за периода 1.7.25 година до 31.12.2025 година. Възлага на кмета на общината отчета за изпълнение на актовете на Общински съвет Вълчи дръм да се публикува на интернет страницата на община Вълчи дръм на посочения интернет адрес. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? Един. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Относно докладна записка от председателя на Общински съвет относно определяне представител на община Вълчи дръм за участие в редовното общо събрание на акционерите на многопрофилна болница за активно лечение д.р. Стамен Илиев, АД, град Монтана. Като към докладната е приложено писмо от МБАЛ Стамен Илиев, АД към Общинския съвет за провеждането на това събрание. В решението е записано, че първа точка упълномощаваме заместник кмета да представлява общината на отчетното събрание. То е отчетно избор. Като в следващите точки по дневния ред, които са на отчетното събрание, има промяна. По първа точка да гласува против промяната в състава на управителния съвет на болница. По втора точка въздържал се, това е във връзка с възнагражденията. По трета точка за определяне на мандата на новоизбрания съвет също въздържал се. И по четвърта точка въздържал се. Това са точките по дневния ред, които ще протече общото събрание. Имате думата. Има ли нещо, колеги? Неясно по това, което казва за промяната в решението. Няма. Предлагаме Общински съвет Вълчи дръм да вземе следното решение. Първо, упълномощава Костадин Симеонов, заместник кмет на община, за представител на община Вълчи дръм в акционерно дружество многопрофилна болница за активно лечение д.р. Стамен Илиев, Монтана да участва с право на глас в редовното общо събрание на 18 март 2026 година от 11 часа. При необходимост да участва и на 2 април 2026 година от 11 часа на същото място и при същия дневен ред. Като по точка първа от дневния ред да гласува против промяна в състава на съвета на директорите. По точка втора от дневния ред да гласува въздържал се за определяне мандата на новоизбрания съвет на директорите. По точка трета от дневния ред да гласува въздържал се за определяне възнагражденията на членовете на съвета на директорите, на които няма да бъде възложено управлението. Точка четвърта от дневния ред да гласува въздържал се за вземане на решение по член 56, алинея 13 и точка 8 към приложение 2
показатели и критерии за определяне на бална оценка в публичните предприятия. Който е съгласен с така направеното предложение за решение, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? 2. Решението се приема. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Докладна записка от председателя на Общински съвет относно изменение на решение номер 26, протокол номер 4 от 25 януари 2024 година относно размера на възнагражденията на общинските съветници на община Волчедръм. Докладната ви е раздадена. Това е във връзка с 5% решението на Министерския съвет, което е за 5% инфлацията, която е отчетена и в предишното заседание бяхме взели решение за възнагражденията на кметовете от община Волчедръм. Ще бъде преизчислено и възнаграждението на служителите в администрацията. А решението, което е посочено, това е нашето решение от 2024 година, януари месец, с което са определени възнагражденията на общинските съветници и на тая база се увеличава с 5% предложението. Нещо по докладната има ли, колеги? Няма това решение. Предлагам на Общински съвет да вземе следното решение. На основание член 34 алинея 1 вземе семя, член 17 алинея 4 и член 19 алинея 2 и алинея 4 от правилника за организация и дейността на Общински съвет, неговите комисии да взаимодействат с Общинска администрация, член 3 от Закона за събирането на приходите и извършването на разходите през 2026 година до приемане на закон за държавния бюджет на Република България. Решение номер 47 от 21 януари 2026 година на Министерски съвет. Първо, изменя точка 3 от решение номер 26, протокол номер 4 от 25 януари 2024 година, като индексира размера на възнагражденията, посочени по точка А, Б и В, за един месец на общински съветник, участвал във всички заседания на Общински съвет и неговите комисии с 5% считано от 1.1.2026 година. Второ, организацията по изпълнението на настоящото решение се възлага на кмета на община Волчедръм. Който е съгласен, може да гласува. Против? Няма. Въздържали се? 1. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Тя е докладна записка от кмета на община Волчедръм относно утвърждаване на спортен календар на община Волчедръм за 2026 година. Николова. Проектът на спортен календар е изготвен в изпълнение на член 6, точка 4 от Закона за физическото възпитание и спорт, а именно, че общините подпомагат организирането на спортни прояви на образователните институции, като обединяват спортните прояви на всички образователни институции в спортни календари. Благодаря. Имате думата, колеги. Към докладната ви е даден спортния календар, като имате предвид, че винаги промяна може да бъде направена, той не е някаква рамка. Да, може да се допълва и изменя. Имате думата. И да има кой да спортува. Стига да има кой да спортува и желаещи деца да участват в тези спортни мероприятия. Да са включени всички Да. Има ли нещо, колеги? Предлагам на Общински съвет Волчедръм да вземе следното решение. Утвърждава спортен календар на община Волчедръм за 2026 година. Който е съгласен, може да гласува. Против няма. Въздържал се 1. Минаваме към следващата точка от дневния ред. Доклад
Докладна записка от кмета на община Вълчедръм относно приемане на решение за отдаване под наем на общински имоти, частна общинска собственост, представляващи земеделски земи с начин на трайно ползване, нива, лоза и зеленчукова култура в землището на община Вълчедръм, град Вълчедръм, село Ботево, село Глазовец, село Горни Сивър, село Долни Сивър, село Пътия, село Игнатово, село Мотрес, село Разград, село Светенвици и село Черни бръг. Докладната ви е раздадена. Вносителя. Разгледана е онзи ден на постоянната комисия. Всяка година се внасят свободните имоти за провеждане на търг, за отдаване. Комисията. Точката е разгледана на комисия. Това са имоти, чието договори, годишните договори са изтекли и сега трябва да се отдадат под наем. Впечатлението, което направи на членовете на комисията, че голяма част от имотите са възстановени в сравнение с миналата година и тази. Тоест имотите от миналата и тази година са еднакви, доста от тях. Беше ми изяснено, че разходването един от договорите след изплащане на арендата, общината не е на финансова загуба и заради това отново ще се отдават под наем тези имоти. И другия въпрос, който чака трета година, училищните земи, трябва да се получи на следващата сесия, ще има. Да, ще има докладна относно училищните земи, точно така. Като и тази докладна трябваше да бъде предишния месец, но се забави, понеже областна служба за земеделие беше определила властните цени. И Светомира, кога изпратиха от областна служба за земеделие цените? В края на януари го получихме преди предното заседание, когато внасяхме пасищата. Тогава ни предоставите информацията. Да, благодаря. Имате дума, колеги. Има ли нещо? Предлагам на Общински съвет Вълчедръм да вземе следното решение. Ще зачета цялото, то е доста точки. Първо, на основание член 24 от ЗЗПЗЗ имоти частна общинска собственост с начин на трайно ползване, нива, лозе, зеленчукова култура с площ до 10 декара, съгласно приложение номер 1 се определят като маломерни. Второ, римско, първа точка. На безимотни и малоимотни лица, маломерни имоти, частна общинска собственост, начин на трайно ползване, нива, лозе, зеленчукова култура до 10 декара, както и възстановени по КВС на населените места в общината и предоставени със заповед номер 97 от 2008 година на областна дирекция земеделие град Монтана, като земи по член 19, съгласно приложение номер 1, да се отдават под наем за срок от 1 година, без тръжна процедура, с наемна цена 50% от началната тръжна цена на декар по реда на подаване на заявление. Второ, сключилите договор по точка 1. Лица нямат право да преотстъпват или отдават под наем имотите предмет на договор. Трето, римско. На безимотни, малоимотни лица да се отдават под наем имоти частна общинска собственост, начин на трайно ползване нива, лозе или зеленчукова култура, съгласно приложение номер 1. При подадени заявления в срок до 31 март 2026 година при условията на точка 2. Четвърто. Подалите безимотни и малоимотни лица заявление по точка 3 сключват договори за наем със срок една стопанска година до 30 април 2026 година. Пето. След изтичане на срока по точка 4, останалите имоти общинска собственост и земи по член 19 са начин на трайно ползване нива, лоза и зеленчукова култура и земеделски земи, съгласно приложение номер 1, да бъдат отдадени под наем чрез тръжна процедура за срок от 5 години. Шесто, тръжната процедура
да бъде чрез търг с тайно наддаване за имотите, получили еднакви стойности в предложенията, да се проведе процедура с явно наддаване, със стъпка на наддаване 10% от началната тръжна цена на декар. 7. Приема начална тръжна цена в размер на 35 евро и 28 евроцента на декар обработваема земя и депозит 10% от началната тръжна цена. 8. Възлага на кмета на общината да проведе процедурата за отдаване под наем, търг с тайно наддаване съгласно изискванията на наредба номер 3 на Общински съвет Волчедръм за реда за придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество. Който е съгласен, моля да гласува. Против? Няма. Въздържали се? 1. Продължаваме по следващата точка от дневния ред. А тя е докладна записка от кмета на община Волчедръм относно промяна вида на собствеността на общински имот, представляващ масивна едноетажна сграда, поземен имот идентификатор 501-266, за който е образувано УПИ 9, квартал 13, по плана на село Долни Цивър, от публична общинска собственост, частна общинска собственост, поради отпаднала необходимост от използването му по предназначение. Вносителя. Докладната също е разгледана с постоянната комисия и няма какво. Благодаря. Комисията. Имота, който е посочен в докладната, се намира в двора на училището в село Долни Цивър, малката сграда отляво. Това решение е необходимо, доколкото ми беше обяснено, за да бъде отдаден другата част от сградата под наем. Не става смяната на имота, не касае продажба, а отдаване под наем. Промяната на вида. Да, на имота. Становището. Подкрепяш? Благодаря. Имате думата, колеги, по докладната. Има ли нещо? Няма. Предлагам на Общински съвет Волчедръм да вземе следното решение. Първо, променя вида собственост на общински имот, представляващ масивна едноетажна сграда с застроена площ 132 квадратни метра, находящ се поземен имот с идентификатор 501-266.1, за който е образувано УПИ 9, квартал 13, по плана на село Долни Цивър, с административен адрес улица 1, номер 2, актуална акт за общинска собственост, номер 1356 от 21, и вписан служба по вписванията град Лом на 16.2.21 година, акт номер 16, том 14. От публична общинска собственост в частна общинска собственост, поради отпаднала необходимост от използването му за трайно задоволяване на обществени потребности от местно значение. Второ, възлага на кмета на община Волчедръм да предприеме необходимите действия по съставяне на акт за частна общинска собственост и отразяване на промяната в регистрите на общинската собственост. Който е съгласен, моля да гласува. Против няма, въздържали се 1. Решението се приема. По точка други, има ли нещо, колеги? Някакви въпроси? Ако няма, закривам заседанието на Общинския съвет. Да,